Та заради Пеевски ще имаме отново държавни магазини. Много хора ще ви кажат, че това е лоша идея, защото свободният пазар не трябва да се контролира. Аз не съм един от тях. Аз смятам, че държавни магазини могат да бъдат нещо изключително полезно, но не и по начина, по който нашите политици ще го правят. Нека да започваме. Бъдат изметени от всякъде. Вие откъде знаете за такова, какви преговори водят на съвета за градска програма? Винаги знам всичко. Откъде знаете? Защото съм Делян Пеевски. На 21 март предложението на Пеевски, подкрепено от ГЕРБ, БСП и Има такъв народ, беше прието. Не че нещо, ама ако ППДБ и Възраждане са на едно мнение, в случая, че са против, значи предложението е или гениално, или фатално. Идеята е офисите на Български пощи да се превърнат в мини-магазини, където да се продават стоки от първа нужда. Мислете си хляб, мляко, сол, сирене и други. Всички продукти ще са българско производство с максимална надценка от 10%. По начина, който беше представен, изглежда, че проектът се стреми да реши два проблема. Нарастващите цени на храните, които затрудняват все повече хора, и липсата на магазини в малките селища. В някои случаи се налага хора да ходят от едно село към друго, защото в тяхното село няма магазин. На хартия звучи добре. Както казах, аз нямам проблем с държавни компании или магазини. Дори ще ви дам примери за успешни такива, но малко по-късно. Но конкретно този проект е зле измислен и ще бъде неефективен. Добре, една от целите на този проект е да помогне на по-бедните българи. Ще го направи ли? Макар че има ограничение за надценка 10%, всичките продукти ще бъдат български. И това е проблем. Заради това, че производството ни не е чак толкова голямо, а икономиката ни не е чак толкова слаба, има държави, които произвеждат продуктите за много по-евтино. Та дори с максимална надценка от 10% ще може да намерим еквивалентни продукти от Турция или Украйна за по-евтино. Ако в крайна сметка идеята е да имаме магазин с евтина стока, за да помогнем на по-бедните българи, трябва да има избор от различни производители, не само български. Да, тези магазини няма да бъдат от голяма помощ на по-бедните българи. Също така, тези магазини ще бъдат логистичен кошмар. За да работи един магазин, трябва да покрива изисквания за безопасност и хигиена, да има оборудване, ходилници, касови апарати, складове, да има логистика, транспорт, доставчици, дистрибуция и да има персонал. Кой ще продава тази храна? Пощенските служители, след като ви преведат еврото към лева и ви пратят писмото, ще започнат да ви мерят сиренето ли? Или ще трябва да наемам нови хора? Което, в малките селца ще е допълнително трудно. Истината е, че отговори нямаме. Проектът не уточнява много неща. Дали всички пощи ще станат магазини или само определени. Дали ще се започне с пилотен проект, където да се тества дали реално цялата схема работи. Кой ще транспортира стоките? Колко превозни средства имаме Български пощи? Да, и трябва да говорим за бюджета. Бюджета на проекта е 10 милиона лева. Като за държавна инициатива това е нищо. Няма да стигне до никъде. Още преди да е почнал качествено, ще трябва допълнително финансиране, което най-вероятно е нарочно, така за да могат да се крадат по-лесно пари, но това е друга тема. По темата с финансиране също се сблъскваме с може би най-големия проблем. Български пощи всяка година е на загуба с милиони. Вместо да ги стабилизираме като други държави, ние им даваме нов бизнес, който най-вероятно ще трупа още доста загуби. Български пощи все пак си нямат работа и сега като се местим към еврото, те, както и банките, ще могат да обменят от левове към евро. Въобще няма да им отвори много работа, нали? Та при всеки случай ще има огромни загуби отново и кой ще ги плаща? Ние, разбира се. Добре, може би на всички държави пощите им са просто дупка за пари. Не, всъщност нашата е една от малкото изключения. Държавните компании не са задължително лоши и не задължително губят пари. В много други държави те работят не просто ефективно, не просто бюджетно неутрално, те носят и печалба към държавата. Осигуряват стратегически предимства и дори играят роля в меко контролиране на цените за основни услуги. Проблема, е, че в България повечето държавни фирми се използват като хранилки за нашите хора. Работят на загуба и източват бюджета. Но не е нужно да е така. Ето малко примери за добре работещи държавни компании. Например, френския EDF или Speedy. Да,
Speedy е дъщерна фирма на френската поща. Друга компания, която може да сте запознати, Теленор. Те са отчасти собственост на Норвегия. Да се върнем към EDF или Électricité de France. да. Те са гигант в енергетиката, който продава ток не само на Франция, а и на други държави. И така генерира приходи към хазната. Speedy пък е страхотен пример за държавно предприятие, което успява да се конкурира с частния сектор, благодарение на добра организация и стратегически инвестиции. Теленор, макар че вече са частично приватизирани, 54% се държи от Норвегия, е пример за държавна телекомуникационна компания, която работи в цяла Европа. Беше и в България за известно време. Да печели от международния пазар, не само от местния. Понякога държавата се нуждае от, така да ги наречем, социални услуги, които финансово ще бъдат на загуба, но допринасят на една държава по различен начин. Когато говорим за държавни компании обаче, те спокойно могат да бъдат, ако не печеливши, поне неутрални за бюджета ни. Добре, как може това да стане с Български пощи? Един вариант е, например, или да изкупим напълно, или частично компания като Еконт. Или специално Еконт, ако Еконт са съгласни. Вместо да наливаме пари в губещите Български пощи и да се пробваме да открием топлата вода, отново, държавата може да купи компания като Еконт, да ги слее с Български пощи, да използва ноу-хауа, за да може да ги модернизира. Също така с помощта на държавните финанси, компания като Еконт би могла да разшири дейностите си в чужбина и така печалба от други държави да влиза нашата. Друг плюс на държавните компании, който бях споменал по-рано, е, че могат да се използват като мек контрол на цените. Да поясня. В момента в България имаме псевдоолигопол на енергийните доставчици. Токът за домакинствата се разпределя между 3 компании – EVN, ЧЕЗ и Електроholд, които буквално са се разделили пазара. И така няма реална конкуренция между тях. Това води до потенциала за изкуствено вдигане на цените. Да кажем, България може най-сетне да изгради АЕЦ Белене, моля, след което да създадем държавна енергийна компания. Тази компания да предлага услугите си из цяла България и така да създаде реална конкуренция. Не казвам на компанията да продава на загуба и да подбива цените, да продава на адекватна печалба и просто да е конкурентна. Също така, както EDF във Франция с АЕЦ Белене и една такава държавна компания, може да продаваме излишния ток и да печелим от него. Хора, моля ви, ядрената енергия е нещо страхотно. Трябва ни АЕЦ Белене. Това ми е болна тема от 8 клас. Държавните компании могат да работят добре, но само ако се управляват като истински бизнес, а не като социални фондове за нашите хора. Те трябва да печелят, да стимулират конкуренция и да имат стратегия за разширяване извън България. Та, вместо да инвестираме в зле планирани държавни хранителни магазини, може би е време да инвестираме в сфери, където реално може да бъдем конкурентно способни. Или пък България да се пробва да купи Фантастико. CBA, има инфраструктурата, има местата, магазини, наистина може да го превърне в нещо готино. Тест. Певски парапапумпа паро. Парапапарапум па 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 пара пара па па пара па пара пара па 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 пара па па. Може би е време да инвестираме в сфери, където наистина може да бъдем конкурентно способни.